Македонија им предстои разцепление в скоро бъдеще, кога аз вероятно и Коста нема да доживееме. Така ли? Тука, па за наредни 10 години, па било и много Коста. По-скоро ще стане. Да, по-скоро. Да. Значи ще пръсне некъде по рабовите. Може би нема да бъде присъединяване към Албанија, което е така по-проблематично како размисъл, но дека всичко ще спадне по линијата на онова, което ние не го знаеме добре. Трансгранично сътрудничество на комуналните, на общините. Община Девар ще контактува с община, соседната община во Албанија. Се организираат околу локалните такси, околу тока, околу водите и така. Така че лека по лека Македонија ще мине към некаква нејасна федерализација. При мирни отношенија. Ако нешто се случи друго, това е вече друга работа. Да ви кажем за личното ми чувство. Албанците в този момент, Македонија, живеят како ние да не съществуваме. И тие се прави. Ние, какви сме, кога говорам ние, говорам за ние македонците, не говорам за македонските българи. Ние като држава която припада. Какви сме ние? Како не можеме да си ги решиме вътрешните проблеми? Како имаме липса от демократически, липса от капацитет за да решиме демократическите проблеми, които се пред нас, тие се го прави. Кога ги гледате колко добро се организирани, тогава това е всичко така както е. Абсолютно. Абсолютно тие се во полен възход, во подем и те прва ще видиме как ще се развива